искам да кажа, че Коледата започна. Това няма да стане така. Не успявам да го запуша на време, но кое е важно? Следното нещо. Показваме новата придобивка. Внимание! 3, 2, 1. Така. Сега това нещо е вана. И аз в моята баня ще си имам вана, защото кой ще ме спре? Така. Сега, да видим аз мога ли да вляза в нея. Принципно би могло. А мога ли да падна? Мога, също така. Така, ето. Ето. Така, и скоро ще предаваме от ваната. Просто нямам думи. Никога не съм си купувала такова нещо. Първо не знаех, че ще ме побере. Това се сгъва, прибира се, не взема място. И ще си купувам най-сетне соли за вана. Най-сетне нещо за вана. Коледа, започва Коледата.